Здравейте! Може би, както сте прочели от заглавието, в днешното видео ще се пробваме да направим нещо изключително изродско. Добро утро! Часа е 9:35. Зверски се успах. Оператора ми ме чака на място. Направил съм за убиване. Дай поне да видим колко тежа. Да, сутрин. Може би ще ни най-идея по-леко. Сега по-малко и заминавам. Сега, може би и се чуете какво ще си взимам за това. Истината е, че... Първо, тамак. 4 литра вода. Комарин, нож, пауърбанк. Храната, сълцегел, захар. Имаме въглехидрат. Имаме както протеин, така и мазнини в формата на ягодки. Захарта може би е най-важно от това всичко, защото тя ще ми дава енергия през времето, когато съм умрял. Тук ще отчитаме колко набирания сме направили. Тук имам място за 231 тикчета, което значи, че всяко тикче е равно на 5 или 6 набирания. 2 химикала. Неща за дезинфекция. Трябва да добавя ръкавици. Заради този пръст, който вчера успя да си порежа на ламарина. Статив. Най-бейсик тениската, моите късметински розови гащи. Май съм готов. Паркирахме колата на сянка. Сега се запътвам към мястото. Най-сетне в 10:30. Може би тренировката ми ще почне към 10:40-45. Ще ми отнеме около 5 часа. Максималните часове ми са 6. Съответно, ще видим как ще това, дали ще се получи въобще. Нашия оператор ще е с нас сигурно още 4 часа. В най-добрия случай. Относно формата на набиранията. Смятам да ги правя с лек моментум, но без никакъв лек драйв. Съответно, най-нишата форма на набиране. Сега сетъпваме всичко. Ще изрежа малко клони, за да може да има някаква видимост въобще към този лост, тъй като обраса от целия. И почваме видеото. Hey, pedal! Blank white hair stood there. Bed for the night said, worried. I did see the man, but I boom. Вижда се, че има лост за набиране. Баси кеф. 11:04 е, малко по-късно от очакваното. Сега ще направим първите набирания за деня. Първата петичка. И слагаме първото тикче. И втори сет за деня. Само още 198 сета. И второ тикче за деня. Цак. И време е за трета серия. И сега слагаме третото тикче! Get me some mail. Добре, хора, това ми са ръцете след 105 набирания. Не беше нищо особено, остават само още 895. И сега продължавам. Тото набиране съм ми направил за около 22 минути. Съответно, сега целта ми е до 12 часа да направя 210 за... 210 е просто. Това беше 12 сет. Значи, приятели, още 105 набирания. Това ми са ръцете. Мисля, че съм добре. Направил съм ги за 23 минути. Тук тикчета всичко. Сега ще направя 3 минути почивка, за да хапна 20 грама стафиди. Малко захар. Имам още 3 литра вода. Да се надяваме, че водата ще ми стигне, защото аз това малко се притеснявам. Нещота моята, какво има? Жив и здрав, Златко. Това е сапортара. Нищо, че закъснях с 2 часа и половина
Той е готов да ни предостави вода. Срам и позор. Имаш да учиш мишки, ще отидеш да пълнеш с плат. Идеята е на всеки 10 набирания да хапам стабилно количество стафиди. Последно като карах колело, правихме 100 и нещо километра и ядох от същите стафиди. Но тогава изядох 2 пакета. Около 360 грама стафиди. Това са 150 грама захар. Последната стафида. Не. Така. Време е да направим 215 набирания. Вместо 15 набирания. 43 сет. Това са 105 набирания за 27 минути. Идеята ми е, докато онзи човек е там, да направя до 450. До тогава имаме още час. Мисля, че е напълно постижимо. Let's see how it goes. Направих 400 набирания за по-малко от 2 часа. Много съм горд. Ръцете ми също го е добре. Ще живеем. Докато това момче е там, бате Златко, трябва да направим 500. Гола малко се дигна. Ама преди това, време да хапнем малко стафиди. За да може да възвърнем малко сила. Сега, аз ги планирах да стана 420 до 1,10. Обаче станаха малко по-бързо. Затова ще хапнем стафиди за 2-3 минути. Оле, много съм хайпнат. Actually, това е много лудо. Ми свърши водата. По едно време бях тръгнал да се схващам, но се оправих, защото смених малко формата. И тръгнах да дърпам повече с гърба, отколкото с ръцете и рамото. И сега в момента съм доста добре. Мисля, че е реалистично 500 да ги направя за 2 часа и половина. Ма ще видим. Ще видим. Добре, да видите формата. След 420 набирания. И това бяха 425. Here we go. Малко от моята база. Гумата. Часът е 1:34. Това бяха 525 набирания за 2 часа и 30 минути. Аз съм много щастлив. Имам само още 475 набирания, които мисля да направя с моите стафиди. Сега правим малка почивка и продължаваме. Викам да почивам до 37, 2 минути почивка. Това не е, това е fucking стършел! Ами, бро! Изчезни от мен! Мамка му! Абе, там е гони, бе! Бах ти стършила! Леле! Това беше много ненужно. Оле боже! Имам 45 минути почивка. 45 секунди почивка. Ти увът ли си? Един път
да си направя. Его пак. Не бата, ще умреш. Ще умреш. Не исках, но ще. 530 набирания. След спринт от Стършел, бате. Продължаваме. Шестстотин 30 набиранки. Само още 370. Ръцете ми се държат горе-долу. Това иска да го коментирам още преди да ме подгони Стършела. Това е вода, защото не съм се научил да пия вода и се окапвам като прасе. Сега 6 минути почивка. Аре, може би малко по-малко. Ще хапна стафиди и си места бейса на това хубаво хамаче, защото много гря слънцето и ми се еба майката. И имах чувство, че ще припадна няколко пъти. Хапам стафидито на майка и продължаваме. О, това е рай. Леле. Трябва да сложи телефона, се зарежда. Още 105 набирания за 27 минути. Станаха общо 735. Целта ми е за сега да ги направя до 4 часа 1000. Дали това ще се случи, един Господ знае. Бях пробвал да седа на хамака. Мисля, че това ми еба майката, защото като съм седнал на нещо удобно и седа на това нещо прекалено много време, почвам да се адаптирам и да се отпускам. Аз трябва през цялото време да мисля за самия гол. Аз като се отпусна и спирам. Спирам да мисля, спирам да действам, да дишам, да съществувам и в крайна сметка почти ме уби. Направих 4 сета на хамака, докато лежах в хамака и си почивах по 30-40 секунди. И това нещо ме накара просто да се запахта, сърцето ми да почне да играе повече. Абе, неприятни неща. Сега почивам още една минута и да се надяваме до 3:10 да съм направил 840. Това нещо трябва да се случи в рамките до 4 часа. За да може аз в 4:30 да съм се прибрал и да си изям обяда. А сега карам само на една закуска, която беше един ред бисквитена торта и ще си изям и стафидите, които са 300 калории. Убеден съм, че до момента съм изгорил над 1000. То аз съм изгорил само в седящо положение, набиранията няма да ги броим. Навярвам са над 2000. Тъй че само да оцелея. Айде да видите формата за 740, да рейтнете формата. Много гадно на ръцете. И 40 набирания. Имаме още 55 минути. Това са ръцете ми за сега. Пробвах с ръкавици. Ръкавиците ми ебаха майката. Още повече. Затова просто се надяваме. Тези 105 набирания, последните ги направих за точно 25 минути. Съм много щастлив от това си постижение. Почивам 2-3 минути и правя бравата. Майката коя серия? Не знам и аз вече. Стига толкова, повече няма да ям. Мили дами, прекрасни господа, 845
45 набирания. Деветстотин 45 набирания. Ето те са 21 сета. Наред. Правя ги до 11. Стават 1000. В момента часа е 3:35. До 4 часа всичко трябва да е свършило. Те ще ви покажа как изглежда 955-я. Даже няма да си правя толкова почивка. И да се свърша вече бати, защото почва да ми писва. Ръцете ми, с изключение на мазола, са леко подути. Ама, предполагам, това няма как да го избегна. Няма какво да стане. От глупак на глупак се разнася този израз. 950 набирания. Пичове, сега почна наистина да става вода. Останаха ми 15 набирания. Мисля, че сега е момента, в който да кажа няколко думи. И това е, че аз наистина не вярвах, че ще се справя с предизвикателство като това. Не само защото това са 1000 набирания, а защото нямах никаква предварителна подготовка. Миналите 2 дни бях спал по 6 часа. Не се чувствах възстановен, гърба ме болеше. Не мога да кажа, че все пак са приключени. Защото за мен нищо не е факт, докато не се превърне в реалност. Делят ме 10 набирания от моята цел и аз смятам да си я довърша. Може би трябваше да си дойда тук от 8 часа, но предпочитах да се наспя. И мисля, че това ми изигра много добра роля в предстоящото изпитание. Часът е 3:50. Най-лудото е, че това нещо ще го направя за 4 часа и 50 минути. Това наистина е нещо откачено. Аз въобще не съм очаквал. Даже преди последния сет се случи на 1 минута. Мисля, че го заслужавам. То не е радост, човек. То не е радост, защото мен не ме прави щастлив самия гол. Мен изключително много ме изкепи самия етап, по който всичко се проведе. Как бях изключително точен с почивки, с всичко. Времето, което правих в набиранията. Не съм минавал по 27,8 минути за 100 набирания. Ей сега, даже с пауза. Не, пауза не, ай стига. Да! Бачо! Уа! Хиляда набирания! Еми, пичове, общо взето, това ми са ръцете. Не си махнах лепенката заради раната. Матята или не, че се омърсила от пот. Мърсотия, ръжда и всичко тъй, че ще се я дезинфекцирам. Гърба ми. Чувствам го напомпен, ама много по-ефективни начини да изградиш помп и мускул, отколкото да се трепаш бате като абсолютна откачалка. Това беше 1000 набирания от мен. Може и би се пуснал и на нещо по-изръцко, ама сега в момента просто мисля как ще се прибера. И, бате Златко беше оставил манджа. Ще пробваме от неговата манджа. То де факто и 4 часа и 48,9 минути. Значи, пилешко и зеленчуци. Абсолютно същото нещо ще обядвам, само че моето е пилешко, рис и зеленчуци. Неговото има от хубави чушки, хубави работи. Еми Златко, хубава манджа беше. Само дето все пак мога да кажа, че има една забележка, тъй като аз съм много чувствителен към пилешко. И това е, че използвал бут вместо гърди. Лично ми харесва. Ще хапна и половин франзела.
отивам, ще взема да прибирам. Тъй, пичове, събирам всичко това, което е останало и си хода. Мисля, че сега е момента да кажа чао. Надявам се това видео да ви е харесало. Да я знам, беше лудо. Може би скоро ще направя нещо по-лудо. 1000 лицеви, което не звучи толкова, но аз съм по-зле в лицевите, отколкото в набиранията, колкото и тъпо звучи. Бай!